Здравейте, хора, добре, ще ви дадеш някакви клип, който ще играем на Stumbly Guys. Да, от доста време бях правил геймплей в клипове, просто реших малко да си отдъхна от геймплея, но все пак няма много издаване. Ще правим още в канала и о, тук имам някакви, да гледам реклами за скинове, но няма да го правим сега. И ще играем, но само може да си нагласим някакъв скин, ако си харесаме. Примерно, не знам. Ебе, аре, така се добре. Аре. И чакайте да скочи така малко. Да се чува. Надявам се на клипа да е добре, но да, пускам просто. Е, така ми ще е супер. Ами, може да просто ще изиграем на няколко игри, за да видим за какво става въпрос. И като цяло бяхме снимали един клип с Бори, в който играхме на това, но нали, той е. Не ми хареса как се получи, но го почихме така. Да. Но сега вижте сега. Тук трябва просто така да пусна. Ами, кои плочки са правилни? И тук минах на косъм до това. Да, ето. Сега ще направя огромен риск. И, добре, това не беше никакъв риск. Но... Добре. Леко. Окей, то чакайте. Е така може да ги прескочим всички. Добре. Тук успяхме. Тук се представихме много добре. И, о, вижте само. Бе, спектейтваме този и добре то успя. Нека видим друг, тази също. Ето този, дали ще успее? Не, май няма. О, не. Айде още три места има. О, не едно. Е, не успя. Еми, нищо. Следващия път. Добре. Я да видим каква арена ще се падне. Айде. Съжалявам, ако се чуват странични звуци, извинявам се, но не мога да направя нали, нищо. Така че, просто, нали, звука се хваща на всяко, така че няма как. Добре, тук трябва да избягаме лазерите, така че трябва да сме бързи. Леко. Така. Но! Двама човека изгоряха. И, о май. Добре, леко. Така, бързо трябва да го прескочим. О, не. Съжалявам, че малко под смърт ще мога. Не знам какво ми става. Така. О, не. Така, подлеко. Добре. Горе да оцеляваме, че трима са умрели за сега. И петима. Тук ще видя как... О, не, още един сгора. Добре, още двама и ще сме готови. Така. Защото не мисля да режа част с геймплея, за да стане нали, голям клип да не е просто 5 минути игра и общо 7 минути примерно с 2 минути говорене без цяло. Просто няма да изразна геймплея и да, като цяло. Нека видим третата нали, игра, която само един ще ме квалифицирам и... Оф, о не! Това е много трудно на другото. Много е трудно да го играете, така че се опитам. Така, оп, оп. Добре, всички минахме напряко и всичко успяхме беше. Което не се случва много често. Не! О, ставай, скочи! Браво! Айде, минаваме. Така. О, не, тук няма да стане. А! О, Боже! Вижте! О, не! Не! Скочи! А, така, добре. О. Бързо тичаме. Бързо скачай! О, добре. Спасибо се. Леко. Така. Скачам. Добре. Страхотно. Внимателно. Ще минем от тук внимателно. Сериозно ли? Това е просто! Добре, просто. Да. Е, ай! Гледай го! Айде. Помисли, че ще ме удари, за това скочих. О май го! О, бе, да ми беше стрелил там. Дълго.
Добре, хора, ще изигра, примерно още една игра или... Не, също още две ще изигра и ако, нали, са къси, ще измисля още, нали, ще направим още малко, така че... Да, няма да бъде толкова кратко клипа. Затова продължаваме си. И, това тук между другото е хлъзга в терена и много се прави човечетата. Така че, приготвяме се. И може, има един трик между другото, е така, да минеш, но не успя да го направя. Да минеш между... Е, хора, стига де, стига, то всички ме изпревариха. Бре, трябва побързам. Бързо. Трябва съм бързо. Защото видях колко много хора имаш там и трябва побързам. Ето, знаеш, някой се квалифицира. Трябва да сме бързи. Бре, леко! Дай го! Сега, ако няма чекпоинт, просто... Ще се измерим с това. Добре! Бре, хора, нека видим каква ще е следващата игра. Така... чакай, както вече не стъпира. Това снимам го от телефон, защото, нали... подготвям нещо на компютъра и нямам възможност, нали, да снимам под компютър, защото приготвям нещо и... Да. И като цяло повечето ми видя са на телефон, така че... Мисля, че има особена разлика. Защото се подготвя маратон по Roblox, който е маратон, ще бъде по-дълъг епизод, който ще играм на Epic Minigames и ще се, просто се получи много-много забавно, така че бъдете хайпнати и ще го качим, може би ще се опитам на края на тази седмица в петък, може би ще се опитам да го кача, ако успея, не гарантирам. Но да, ще се опитам, възможно най-рано, защото се получи много добър епизод. И, не! Хора, пак. Пак е застанахме. Чакай, оба, бързо. Сега, отляво. Така. О, не. Давай, скачай от другия мост. Окей, абе ще успеем, смисъл. Все пак. Скачай. Добре! Окей, ще успеем. Yes! Добре. Успях. Чува се между дали добавя фейскам, но не мисля да го слагам още. Така че, да, просто. Нека видим каква ще е следващата игра. Така. Оф, пак ли? Не, всъщност... Що казах пак ли? Много сме адекватен. Добре, продължаваме. Просто мапът, нали, е доста тега, защото е хлъзгав. И вижте как минах между тези. И вижте какво е хлъзгав. Гле, аз не съм хлъзгав. Гле, просто. Не! Добре, и пак не сте варих всички. Арс, стига. И миналата игра не спревариха и сега нямаме шанс. Да, бързо, тичи, имаме шанс. Уф, ми... Аз ще изиграем още една игра и... Същото аз, защото аз харесвам себе си. Дните на епичен шопинг започва... О, вижте нещо имаме тук. О, вижте скин! Добре, айде, нека взем скин. Е, добри хора, аз този... Добре, аз нека си го знаем. Мисля, че го имам, но явно не съм. Можем да му променим цветът на кожата, вижте. Ето. Как? Примерно... Абе и така си добре, айде. Така, ми може би това ще... Последна игра и ще спираме клипа. За да не става, нали, твърде много... Твърде дълъг, така че... Да. Хумат. Изнете. Така. Нека видим. А, окей, този не сме го играли в клипа. Така че,
Искам да видя, тъй не си виждам колко време се записва. Така, опа, лето. Вижте, ооо! Ааа, вижте как ми удари чука, ужас! То половинта се разхвърчаха. И, о, видяхте ли? Това беше на косъм. Но добре, че успехам се пак да променим. Кок. Раз. Два. Раз. Два. Три. Добре, отново играем. Или отдясно, просто сменим посоката внезапно. Така че... Добре. Страхотно. Я видим този рицар. О, майко! О, добре, ми се успя. И хора, вижте този. Този дядното колено просто. Колко си. Ето го, това е той. Колко ли го е яд просто? Какво това? Някаква нотификация на това, не знам. Топа. Добре. Първо последна игра. Нека видим. Се опитам този път да се стегна и да стигнам до финалът. Но този мап е наистина доста труден, защото платформите са ужасни. И буквално мога да се наклоня така, че буквално изобщо да не можеш да стъпиш. Така че, надяваме се да успеем. Аз чувствах, защото сме толкова малко, те са били друга страна. Хайде, опа. Опа. Така. Хайде. Така, леко. Майк! Аз си играя от... Играя от дясно. От дясно по-добре. Не, не, те го накладат! О, не. Добре. Ууу, супер! И ние идваме... Точно, в точния момент... Добре, стой. А, окей, скочих. Супер. И... What? Вижте, този падна. Как стана това? Майко!